noche, ¡Sofía! И да им кажа какъв закрайни резултат. Добрете, момичета, вие сега ли идвате? Идеално точно на финала сме. Анджело с номер 17 и Сантина с номер 18. Нека журито изкара повече на своите шпиталки и да вдигне своите ръце. С 3, 2, 1, сега. Добре, продължаваме! Сантина с номер Сантина! Ще помоля да ми връчите листа и да продължим директно към трети кръг. Браво, Дреме! Това е между другото много гадно. Трети кръг, само ще направя, ще помоля Лей Бонд да направи една пауза от 2 минути. Само ще чуя малко 2 минути.